It's a sense why I live in Târnovo, that is very beautiful city. And that is very beautiful street. Малко са тъмности, повечето са дошли, примерно и са си купили тук жилища да живеят. Това е Александър, живее тук и това е къща на стар беден художник. It's a really nice street. A lovely old street.